млади и стари, тъмнокоси и светлокоси. момчета и момичета. Настанете се удобно и се насладете на няколко минутно забавление. Enjoy the show! Работите ли? Работете. Аз леко съм надмигнал. Работете. Аз пак ще затворя. Не, спокойно ще затворя. Има място, ела. Аз съм либерал от либералната партия. Сеги стоки, судрам там по едно кръстене, абе не е, нали знаеш, хора сме. А и с шефа да сме на ти. Това супа ли е? Аз обичам много супа. Това е турско ядене, чорбата. А и нещо време само супа се еде. О, пардон. Отцапах ги вовчата. Мали. Юг да му се не види, ей. Не, спокойно. Не, спокойно. Спокойно. Седни, аз ще ти седни. Ама съм дете. Ама аз имах чушки в дисагата си, ама аз ги забравих тези чушки. Имате чушки? Как не нося аз чушки, нали знаете, България мила, без чутичко не може. Бе, стига ни за петима. Страшно са лючи. Ма заповядай, разтей си сега, по-български да е. Не, заповядай. Заповядай. Аз люто не ям. Не, стига сега, е. Тя не. Заповядай сега да е. Люто не ям, благодаря. На сила хубост не става. Вижте мен сега, аз да си разтрия, да видите какво означава супа. Вижте сега какво означава супа. И наистина бай Ганьо разлюти супата си до таква степен, защото един непривикнал човек би се отровил. И почна да сърба. Ама сърба българинът не се шегува. 300 кучета да се давят, не могат да го заглуши. Я подай още едно късче хляб. Хора, вие съвсем без хляб ядете. На българи само хляб дай. Да не се хваля, ма с таклази чорба, пардон, таклази супа, цял самун хляб изядам, да знаеш. Той винце, де го вземате? Купуваме го, добро ли е? Чиста стока, Я подай го насам, как се запалил чушката, стомахът ми. Дали на сега цялото шише ще завърчи отвътре. Нас винце половин лев оката. Като му светне шокица, тука ли си? Пардон. Това се пада малко просташко. Ама нали знаете, хора сме и не мога да задържиш. Ти беше ли на разговявката? Кой аз ли? Аз ако не бъда, кой ще бъде? И как беше? Беше ли весело? Кой ти гледа весело келепир? Имаше богат, нарязах се като таквозинка. Нали знаеш, страстна неделя беше. Постих, издувах се с този спус фасул. Пая отгоре бех гладнял. През 2 часа през нощта имаше разговявка. Каче 300 пявици ме смучиха по корема. Плюеш и плюнка не остана. Ма ти знаеш какво имаше още? Такова прасе. Едно сочно. Една кожичка. Една мазнинка. Ама хората беха да ми дадат. Ама нали знаеш, че аз съм си срамежлив от дете.
пък не си поисках. Сакън, моля. Нали знаеш, че риба и жена се сбът с ръце? Така. Чакай малко. Така. Как мислите, дали няма байганил апетит? Надали толкова лимонов сок ще изтече в чинията, колкото слюнки преглътна байганил? Мерси много. Байганил, брей, не се шегува. Яде, та ушите му плющят. Аз имам кафички дисагът. Знаете? Така. Тук така. Така. Заповядай. Заповядай ти. Това е за мен. Така. С какво са? С мирис на роза. Вкусна беше. Да знаете, че като момичета, като помешат розовото масло, направо повидяват. Поемам сега тук. Гледай. Много е хубаво. Задръжи го, това е за тебе. Подарък от мен. Гарсон бе! Ей, Юнка бе, Апол Гезет Булгар! Ей, не съм ги забравя те въжи и френски, Благодаря, гарсон. Чакай да видим какви новини има, какво става по света. Браво. Ех, че ги нацапали. Ей, аз ще ти прочета едно нещо, значи. Ма ти чуй само това. Ори разбойничи снеждан, сводници, крадци и мръсници. Ма чакай, къде отиде бе? Чакай малко бе, слушай сега. Сводници, крадци и мръсници. Дето си видят проците нечистоти. Чакай малко. Ама защо? Дето си видят мъчуните нечистоти, ябеше. Трябва те са трябват някъде да отидат. Вкарай си фура. Чакай. Гледала съм много това. За Гери вече не е смешно. Гери не са. Добре, да. Кош. Той е, госпожа Месина. Да. Аз ти казвам на друг място. Нико, върви се. Добре,